Вървяла мечката и срещнала бублечката. И настъпила клечката, Той има същата работа. Гледай, как майстор, гледай. Аз да отидем при него. Ванко, гледай. Добър ли съм? Да. А? Добре. Много добър. Ти сигурно от бокса. Така, повратно. Не. Вървял Чичо Венци и отишъл при магазина на Кака Ленчи. Кака Ленка ли беше? Мен снимаш ли? Снимаш ли майстър Драчев? Вървял Чичо Венци и отишъл при магазина на Кака Ленка да си купи едно кафенце за Чичо Венци. Хубаво ли го съм, кажи? Банко? Да спирам? Не, още малко. Ги. Към майстор. Отлично, Ай, спирай. Добре ли, Банко?